Тя едва на 17, но дефилира за едни от най-известните световни дизайнери – Шанел и Армани. Работила е спокойния вече Карл Лагерфелд, а наскоро стана и жена на годината. И въпреки, че вече покори две модни столици, тя от онези момичета, които живеят за бъдещето и не правят нищо на всяка цена. С Белослава Хинова ни срещат Драгомир Танев и операторът Георги Георгиев. Белослава Хинова, българката, която покори световните модни подиуми. Правим това интервю буквално дни след като ти се прибра от Париж. Какво прави там? Бях там за ревюто на Шанел. Как мина? Мина много добре. Беше много красиво. Шанел и въобще ревюто, което те направиха миналата година, е основоположник, може би, на твоята кариера, световната ти кариера. Може ли да ми разкажеш за него? Помням си колко бях разочарована, защото аз не работих нищо друго. Бях там, бях в Париж един месец, нямах никаква работа. Бях на изключително много кастинги и си мислех, че ще се прибера, е така, без да съм направила нищо. Моята букерка не ми казваше много дълго време, че съм конфирмирана за ревюто, е така, просто да види какво ще стане. И ми каза и супер много се зарадвах. И оттам се почна първо фитинг, после ревюто, после се прибрах и всичко остана много страшно. И те заля славата. Ти си избрана лично от вече покойния Лагерфелд, Карл Лагерфелд. Никой не е избран лично от него. Има кастинг директор, през който минаваш, след това минаваш през него за одобрението и не те избира лично. Ти успя ли се пак да се срещаш с него някога? Срещнах се с него. Говорихте ли си каквото? Нещо каза ли? Говори. Ние не живеем на една планета, че да си говорим. Така се чувстваш до него. Сега като се смени креативната директорка на Шанел, в момента нещата са много различни сега. Имаш чувството, че ти си като нея. На същото ниво. На едно ниво. Докато тогава, камо ли да си говорите, да сте близо, да... Не. Добре, т.е. какво? Той просто минава, поставя ти някакво? Не, просто той е стаята, ти влизаш, той ви казва, добре, супер, следващо. Какво става скрито от нас? Пред мен нищо не става скрито. По-скоро скрит е процеса преди ревюто, как избират моделките, защото всички хора си мислят, е, това е много лесно, нали? Те те взеха, защото да ме вземат и мен. Добре, кажи ми, кое е трудното? Ами това е... ако направиш и четирите модни столици, за един месец ти си нон-стоп някъде, не си вкъщи, по хотели, по апартаменти, живееш с 10 други момичета, ходиш на кастинги по цял ден, имаш по 10 кастинга на ден с по 300 други момичета на тях. Има ли истина в това, което ние виждаме по филмите, тези интриги, тази тъмната страна на тази професия? Ти докосвала ли си до нея? Не, не съм. Не, това не се случва. Според мен от 20 години вече поне това не се случва. Говориш за наркотици, наркотици, за това, че моделите са проститутки. Случва се, има модели, които, особено в Милано, които са, отиват там само заради купоните. Има ни хора, наречени промоутери. Те ги водят на тези купони с цел да ги им дадат наркотици и след това да си ги приберат. Което се случва много в Милано, особено с млади и глупави момичета, но аз не съм била близо до тези неща и също. Беше на седмицата на модата в Милано. Разкажи ми как мина там, за кои марки вървя. Знам, че си избрана от самия Джорджо Армани. Може би пак по същия начин, като с Карл Лагерфелд. С Джорджо Армани някакси сякаш по-лично, защото той присъства и на кастинга. Той, освен че присъства на кастинга, присъства и на фитинга и те докосва лично, идва при теб, избирате, взимате за ръка, водите при дрехите, които иска, той иска да ти облече. По-лично се усеща. Докато при Шанел нямаше нещо такова. Милано беше много по-спокойно. Там хем е по-спокойно, защото работите са повече и момичетата са доста повече и всеки има по нещо. Но пък там е много по-мейнстрим. Търсят се по-обикновени лица. Малко по-скучно е, не за мен. Самият Джорджо Армани какъв е като човек, след като вече си имал много този доп? Много? Възрастен. Той е дядо. Не знам какъв е като човек. Освен това все пак е име в тази индустрия. Ами, бях чувала преди това от моделки колко е странен, как наистина е така малко с малките си дядовски ръцете. Много е смешен. Така те хваща ти ръцете. Намесва ти бижутата. Много е сладък. Just want to be seen, want to be one.
седмицата на мода в Париж. Аз знам, че беше на въпросното ревю, в което стана така, този скандал с една комедия. Да, всъщност аз не разбрах какво стана, защото аз бях по-назад в линията на моделите. Но просто тази жена се е качила и е тръгнала да ходи. Ходила е известно време, след което е отишла при Джиджи Хадид, защото е видяла къде е. И е започнала да праща въздушни целувки на публиката. При което Джиджи, която е изключително бойна, тя пък е американка, боксьорка, доста е страшна, на мен би ме било страх в нея, тя е хванала за ръката и е така дърпана по стълбата и е казала, махни се от тук, защото мястото ти не е тук. И Джиджи после всички се събраха около нея, всички моделки, тя почна да им разказва как едва ли не ни е била едно круше тази госпожа. Аз го намирам за смешно. Повечето моделки бяха много изплашени. Искам пак да попитам, ти вървиш рамо до рамо наистина с световно известни модели, като Джиджи Хадид, Бела Хадид. Имате ли време да се запознаете, да излезете, да отидете на кафе, примерно? Има ли някакъв... С тях ли? С тях или с някой от другите? Не, никой не излезе с тях. Защо? Защото никой не иска. Не ги харесва и така? Да, не ги харесва. Защо? Защото те не са модели, защото са модели. Те са защото са от богати семейства и са попаднали в тази среда. Никой не ги смята за уникални. Тоест, масата от хората, масата от моделите смята, че те не стават за това нещо. Никой не ги идолизира. Не иска да се снима с тях и да ходи. Да си бъде приятелство? Не. Поне аз лично не. И съм чувала и други такива мнения. И аз бих се радвала, ако се бях родила в изключително скъпо арабско семейство и съм Бела Хадид и ме троснат там. Но не, това е скучно. Както беше казала друга известна моделка, Кендъл Дженър, тя беше казала, аз имам привилегията да си избирам която работа си поискам, не ми трябват пари, за какво да работя. Нали, няма да се бъхти по 300 кастинга на месец. Нямаш за какво, нали, чудесно. Кога реши, че искаш да занимаваш с това нещо? Преди 2 години нещо, казах на майка ми, тя също се занимава, тя е в тази сфера тук в България. И казах, искам да пробвам. Тя каза, добре, що ми искаш, давай. И отидох при Дидо в Ивет Фешън. Това е твоята... Моята майка агенция в момента, да. Отидох при тях и те ме приеха. Една година си работех в България. И след това имаше кастинг, който беше за моята агенция в Париж, на който ме харесаха и ме взеха. И ми казаха, само трябва да навършиш 16 години и ще можеш да пътуваш в Париж, примерно, и някъде в Европа. Ти спомена твоята майка, Биляна Савова. Да. Какви са отношенията ти с майка ти, освен, разбира се, като майка и дъщеря? Ми, има го и като шеф и работник малко. Пращаме си имейли често. Ние, не знам, странни отношения имаме, но според мен в момента започваме да се опознаваме повече и повече, след като аз пораснах и тя почна да ми приема малко като пораснал човек, не като дете. Но това го има, мисля, че са всички на моята възраст, поне така знам. Помниш ли момента, в който ти казаха, че майка ти има множествена склероза? Да. Какво си спомниш? Тя се лекува в Индия и ходеше там за по месец и нещо, всяка година. Аз не знам на колко години бях тогава, но си мислех, че тя е в командировка и мен това ми казваха всеки път. И мен много често ми гледаше баба ми. И един ден просто баба ми каза. И аз не, че го приех толкова тежко, просто баба ми беше много емоционална и виждайки нея, всъщност аз се троснах и казах, нали, какво е това? Ега ти, защо на мен? След това, виждайки нея, виждайки семейството ми, как нещата се подредиха спрямо това, смятам, че всичко се случва с причина, в крайна сметка. Никога не е било супер тежко, никога не сме ревали супер много. Това са нормални неща. А кога осъзнава, че всъщност има проблем? Аз никога не съм го виждала в нея. Физически никога не съм го виждала. Никога не е била да не може да стане, да не може да ходи. Ти всъщност, доколкото знам, си пътувала с нея и до Индия. Да, с моята сестра и майка ми. Бяхме там 1 месец. Първо на почивка, после отидохме там, където тя се лекува. И си изкарахме много хубаво. Защото нейните терапии не са нищо, което може да ни притесни. Те са изцяло натурални, супер приятни, масажи и такива неща. И си изкарахме супер. В
За какво мечтае едно 17 годишно момиче като теб? Просто за спокойствие и за това да мога да намеря това, което искам да правя след една година и да няма супер тежки неща, които да ми се случват до тогава. А какви са ти плановете за бъдеще? Ами, плана ми сега е да завърша училище, гимназия. След това евентуално една година да работя и да си живея в София. И след това да измисля къде искам да уча. Тежка ли е короната, когато си само на 17 години? Да, може би. Тежка, защото си само на 17 и хората те гледат като дете. Пък ти не си, защото порастваш много бързо в този бизнес. И аз не се оплаквам, защото смятам, че това ще ми е много ценно да напред. Седиш като човек, който въобще не е постигнал абсолютно нищо в живота си, а ти всъщност си жена на годината за 2019 година и един от най-успешните модели, може би най-успешният модел в България. Защо е това нещо? Ами не знам. Аз съм, просто съм такава, много съм спокойна за това. За мен това не е върха и смятам, че бъдеще има много какво повече да постигна. Считаш ли себе си за пример? Не. Сигурност. А искаш ли да бъдеш пример? Бих искала. Срещали са ме момичета по улиците и са ми казвали: ти си ми идол. Аз не знам какво да кажа.